Ти си гей. Аз съм избих. Ами, какво бихме променили? Чакайте, какво беше Беше въпрос. Оле, затвори го! Чакай! Чакай. О, чето. Трябва да се мрази. Ей, то се мрази, чакайте само. Има хора, които се мразят. Или мразят нас. Написни там да се бира. Да, ми просто ще кажи. До край. Те са много гадеме. Цял вечер плаках. Лични предател. Какво беше? Хармонията Цял покажа. вечер плаках. Изправи се с тела.